Аз вече ще се наложи много пъти да сте прави и да се изправите и да ставате. И мога пак да сядате, но ви моля повече от всичко. Умът ви да е труден, сърцето ви да е трезво, да отдадете почит и уважение на достоинство на Господа Исуса Христа. Поради Него и заради Негово име ние сме събрани тук на това място. Амин. Нека да кажем амин. Всички, които сте дошли на църква, искам да знаете, че ако някой за първи път на църква, това не е нещо, кой знае. Винаги сте добре дошли, това е вашата църква, място, в което да се покланяте и да пеете хвала на Бога. Да ви моля, тук не сме на концерт. Ние не изнасяме песните, а вие да гледате, виждате ли? Тук на тая част се изнася и излиза това, което пееме. Следете песните, пробайте ли път да видите, че пеенето е лесно. Запей, отдай слава на Бога. Не пееш на човеци, нито пееш заради човеци, но пееш заради Бога и Нему да бъде слава. Амин. Кажи на някой до тебе, пей за Господа, тук пееме за Бога! Тук пееме за Бога! Така че и малката зала, и голямата зала, и мъжете, и жените, и децата, и възрастните. Нека всички заедно, всичко, що диша, купом да хвали Бога. Амин! Алелуя! Нека да пеем на Господа. Може би вашите родини ще ви видят от Сицилия, може би вашите родини ще ви видят някъде на сайта на църквата, или искам да кажа и да благодаря на Ради Страхилов и на Денис Страхилов. Динчев Страхилов. Да, Динчев. И на Денис и на Ради за това, че ни правят
и всичките вас са причастни. И в момента, в който вие не знаете къде да не сте се оплезили, то после няма да ви познаем в чужбина, как сте се усмихнали. Така че пейте на Бога и се радвайте на това, че сте в църква. Амин. Моля ви пак отново повтарям. Пейте на Господа, не се души на детата вече. Кажи някой да пей на Бога и се радвай. Пей на Бога и се радвай. Млади Бога и се радвай. Алелуя! Всичко това, което ще чуете тази вечер, всичко това, което ще видите тази вечер и всичко това, което вие ще бъдете съпричастни тази вечер, уважаеми зрители, е свързано с Писанието. И макар че това, което чета, трябва да бъдете прави в Божието приложение, ще ви помоля да останете на местата си, но не оставяйте сърцата си, чуйте това, което ние ще пишем тази вечер. В първия ден на седмицата, сутринта рано, жените дойдоха на гроба, като носеха аромати, които бяха приготвили, и намериха камък отвален от гроба. И като влязоха, не намериха тялото на Господа Исус. А докато бяха в недоумение за това, ето пред тях застанаха два мъже с ослепително облекло и обзети от страх те наведоха лицата на земята, а мъжете им казаха: защо търсите живия между мъртвите? Няма го тук, но възкръсна. Спомнете си какво ви говореше, когато беше още в Галилея. Като казваше, че човешкият син трябва да бъде предаден на грешни човеци, да бъде разпънат и на третия ден да възкръсне мъртвите, и спомниха си дума. И като се върнаха от гроба, известиха всичко това на 11-те и на всички други, а тогава Мария Магдалина, Йоанна и Мария, майката на Якова и другите жени с тях, които бяха заедно, казаха тези думи на апостолите, и тези думи им се видяха като празни приказки и не им повярваха. А Петър стана и стича на гроба и го надигна, видя саваните положени отделно и иде от дома си, се чудеше с останалото. Амин. Уважаеми братя и сестри, много от вас сигурно са развълнувани и не чуват това, което им говорят. Искам да запомните два ключови момента от това. Първият момент е: защо търсите живия между мъртвите? Да, гроба на Мохамед си е там, където си е бил.
гроба на Заратустра, на Буда, на Конфуций, на всички обявили себе си богове и връзка с небе божества. Там, където сме ги погребали, там са останали, трябва да кажа, че вече са разложили. Не е останало и помен от тях. Обаче един гроб винаги е бил празен. Всъщност, той напомня за славната сила, славната възкресенска сила, един, който има власт над смъртта, има власт над живота. Той е всичко, от него започва всичко. Той е алфата, той е омегата и неговото име е Господ Исус Христос. Ти познаваш ли го? И това говорим тази вечер. Петър отиде и погледна и се очуди, каза, възможно ли? И жените ми казаха, възможно ли? Може би и тази вечер някой от вас ще тия въпроси съмнителни, за да даде въпроса си. Възможно ли? Наблюдавайте децата, слушайте това, което ви говорят децата. Слушайте песните и помолете Господа да отвори сърцето ви. Това е възможно. Всичко е възможно за онзи, който вярва. Амин. Вярваш ли? Достатъчно в тази църква 5 човека седи на ръката. Халелуя. 5 човека за 5 дигнати ръце. Още 1, 6, 7, 8. Останали имаме тая вечер. Вие не сте дошли на празнуване църква тая вечер. Човек не би могъл да бъде на църква, ако не вярва. Аз очаквам от вас вие да бъдете като епископа да вярвате по този начин или да вярвате в някои от колегите ви. Всеки има своята лична вяра, но всъщност нека да бъде единна вяра, да вярваме в един Господ, един Спасител, един Месая. И неговото име е Господ Исус Христос. И сега питам, вярваш ли в Господа Исуса Христа? И ако така кажи, кои не се стига на реката, да ги питам, защо ли се дигаш реката, бе? Чакай да видя, кои не се стига на реката. Това е малката зала, чувай ми там отзад, какво питам. Я да видим, тук нещо, тя вече го карате лежерно, лежерно. Ако не стигнете реката, ще ви дам възможност да пеете вместо мене, да знаете. Тук сме да пеете, да хвалим Бога, но сега да ми заедно. Амин! Алелуя! Хайде да пеем, брате, сестри. Нека да хвалим Бога. Нека да се покланяме. Бог заслужава да го хвалим. Vaskraj
ще разкажа тази вечер е много интересно. Много от вас я знаят, уважаеми сестри и братя в Господа, са я чели и дори някои от вас съм сигурен, че я знаят на Исус и могат да цитират. И това, което ще кажа, е едно от най-шокиращите господни твърдения. И това, което чета, може да шокира и някой от вас, макар и да го знаят. Чуйте какво казва Писанието. Това е Лука, 18 глава, 24-25 стих. Това е точно преди главата, в която Исус дава пример за Захей. За Захей, който се покая, който беше на дървото и после той каза: от сега нататък какво правя? Каза: връщам 4-кратно на оня, който съм ограбил и давам половината от богатството си. Но чуйте какво казва Исус малко преди това. Исус, като го видя, каза: колко трудно ще влязат в Божието царство онези, които имат богатство. Защото по-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в Божието царство. Братя, сестри, тук има нещо, което може да шокира всеки един от вас. Това означава ли, че всички богати са в ада? И означава ли това, че всички бедни са в рая? Има бедни, които са по-стиснати от всеки стиснат. Има богати, които са по-ларши от всеки ларш. Тоест, има богати, които дават повече, има бедни, които са стиснати, че нищо не може да даде на никой. Тук идеята на това, което е написано, не е свързано с това да определи кой къде да влезе, а казва: по-трудно ще влезе камила през иглено око. Знаете ли, някой от вас да не би да вземе сега, примерно, една камила и да я мучне през иглата и веднага ще каже невъзможно. Всъщност, това, което говори, се нарича метафора. Камила се нарича една от вратите на Ерусалимските порти на стените. И тя е направена за хора, които се прибират късно в шабата и за да не влязат през големите порти, които са затворени по време на шабат, има една малка порта, през която човек може да влезе, но камилата, която е висока, не може да влезе. Камила, която не е научена да коленичи, не може да влезе и това означава, че оня, който е собственика, трябва да я разделя отново. Все едно, как ще каруцарите, да разпредне всичко, да разтовари цялата каруца, да разглоби каруцата и част по част да я вкарва вътре, защото няма как да влезе примерно 1 метър на 50 сантиметра да мине през нея. Човек ще мине 1 метър високо на 50, ще се наведе и ще мине, но животото не може. Ето къде е проблема. Често пъти хората са горди и горделиви и те смятат, че парите всичко в техния живот. Аз казах, че има два вида богатство. Едното богатство е свързано с парите и богатството и имота и наследството, а другото богатство е свързано с това, което носим в душите си. Едното е ценно, да, обаче другото е безценно, то не се цени, няма начин как да го оцениме. Колко би продал едното си око, колко би продал един си бъбре, колко би дал за едната си ръка или за един си крак. Обикновено ние цениме това, което нямаме. И обесценяваме това, което имаме. Така че, когато днес се изправите да дадете, спомнете си вдовицата, в която ти даде 2 лепи. 2 лепи са почти 5 стотинки. А пък богатите пускаха и Исус забеляза всеки, който даде, но не даде пример богатите и не каза на тях, че те дадаха най-много. Напротив, каза, че те дадаха от излишъка си, от повечето си. Сигурен съм, че сте си запазили парички утре за кафето. Имате ли пари утре за кафето? Сигурен съм, че имате утре пари за баничката. Имате утре пари, сте приготвили за хляба и е така. Така трябва да бъде, сте организирани хора. Не помня какво трябва да бъде точно, но също по същия начин, както тая бедна долица отиде на своите 2 лепи. Тя не беше дала всичко, което беше. Всъщност, тя е това, което беше решила в сърцето си, го даде с цялото си сърце, с всичкото си желание, така че тази вече не казва никога да сме сила да дава, ако не е убеден, че е време за даване. Но не забравете, че човек трябва да се смири не пред богатството, а пред Господа. Ние оставяме на децата си богатство и наследство и забравяме най-важното, което трябва да дадем. Да им дадем ценностна система. Безценното е да ги научите как да се държат в обществото. Може да дадеш пари и богатство и да се остане същия сиромах, като се е родил гол. Казва Писанието: гол ме роди майка ми, гол имам гроба. А богатството, което носим сърцата си, в пръстите ни съдове, като казва Писанието, неизразимо, неизмеримо, с добра и претълнена мярка, понеже не взимаме и не даваме от своето си, но взимаме и даваме от Господното, понеже никой от вас
не може да направи нито един косъм бяла лечена на главата си, нито с грижен да добави един лакът в мерата си. Всичко е от Господа, чрез Него и за Него и за Негова слава. Амин! Хайде да се помолим. Точно святи, благодарим да завечер Господи, защото знаем и признаваме, че всичко това, което имаме в Твоя хляб, Твоя заслуга точно. Благодарим, Господи, че си им дал здраве, мъдрост, разум. Господи, как да употребяваме пред, как да разполагаме с живота си и си да в който много. Така, защото оня, който имаше, разпръсни и даде щедро и ти го благослови и пожене още по-широко и по-високо, по-дълбоко. Така че той и потомството му да не проси лома хляб. Тази вече Боже във време на нужда, във време на лишение, на икономическа криза, и знам, че отговор не е от човеците. Ние не разчитаме нито на политици, нито на управници, но разчитаме на Тебе, Господи, който благоволяваш душите и в живота на Божия. Ние не знаем какво нас почне ден. Но знаем едно, че ако полагаме, че доверяваме на Тебе, Ти забелязваш нашата жертва. И Ти благодарим тази вечер за това, което сме приготвили, защото това е Твое. Няма нищо свое. Всичко е Твое, Господи. И от Тебе, чрез Тебе и за Тебе, искаме да прочетем от Тебе тази вечер. Ти моли да благодариш, Господи, дарението и жертвата на всеки един от нас. А утрешния ден ние да знаем какво носим. А ние да благодарим, защото Ти си приготвил утрешния ден. Доволен нам, злото, което се намира в този ден, да знаем, Боже, че е това на Тебе. Ти си нашата радост, нашето изцеление. Господи, Ти си нашата сила, да гледаме Бог. За което Ти благодарим. Славно име на Исуса Христа. Нека заедно да кажем. Амин! Амин! Моля, нека да си справим, да помогнем ви.
Боже, за всичко това, което Ти прави за нас, Боже, слава Ти. За всичко това, което си вършил и това, което идва да вършиш, Господи, в живота ни. Ако слава тази вечер, стоейки в Твоето присъствие, в Твоя храм, очакваме, Боже, от Тебе и от Твоето Слово. Твоето Слово, Боже, което променя животи и изцелява рани. Твоето Слово, Господи, което е съвършен, неглей, балсам, белей. Ако слава тази вечер стоим и знаем, че това, което Ти кажеш, Боже, няма как да не стане. Защото небето и земята ще преминат до Твоите словеса и Твоите думи, Господи, стоят твърдо до века. Боже, небето и земята продължават да се въртат, Боже, и вселената продължава да расте поради думите Ти, Господи, слава Ти. Затова дай вече да моля да кажеш дума, Боже, и да благослови живота ни. Защото от Тебе очакваме и на Тебе се надяваме, Господи, мощни и силни изградени, Боже. Моля те, Татко, нека в емоцията тая вечер, в очакването, нека да не прегорим за Тебе, но напротив, Твоето Слово да ни помогне да намерим тук на това място. Защото славни баща ние знаем, че Ти не си умрял. Алелуя! Знаем, Господи, че Тебе нищо не може да нарани, Боже, славни. Но, Господи, тази вечер, стоейки тук на това място, Те молим с това възкресение. Нека вярата ни, надеждата ни, силата ни, коража ни, Боже, да бъде съвъзкресено отново с Тебе, Господи, славни. Господи, ако има семейства, които имат нужда тази вечер от Тебе, Боже, се възкреси любовта им. Боже, ако има хора, които тази вечер имат нужда да бъдат изцелени, Боже, да възкреси силата им, за да бъдат изцелени и благословени. Ако в Тебе движим се, живеем и съществуваме. В Твоята ръка, Боже, сме силни и благословени. Затова Те молим, завиди за пореден път. Завиди, Господи, и ни приеди при себе си, защото никой не отива при Отец. Освен чрез Тебе, Исусе Христе, и чрез Твоето Слово. Името на Исуса се моля с благодарност, очаквайки името на Исуса. Амин, амин, амин. Ако може да угасите лампата и тук от тази страна. Само не приемете угасените лампи като време за заспиване. Не се намирате вкъщи, не се пред телевизора. Не заспивайте! Кажи някой до тебе. Не заспивай! Не заспивай! На църква сме! Не заспивай! Не зная дали можете да видите назад. Моля, само да помоля, всички телефони, които са в този радиус тук, влияе върху апаратурата и връчи. Помолиха ме, че не мога да направя запис, ако може да изключите телефоните. Особено тришито, като е включено, дърка през цялото време и пречи на запис, за което се извинявам. Моля ви, напълно изключени, не само във вибрации, напълно изключени, понеже пречи. Вибрацията е много силно на тришито и пречи на целия. Особено на брат в телефона най-силно всичко. Надявам се, че може да видите това, което е там написано, че като на гроб и на гроб, вижте какво е там. И тук е гроба на Петър Дънов, на Карловска стаята, Буда, Мохамед, с всичките неща и така нататък, Конфуций и другите. Обаче един гроб винаги стои празен и тук му е написано името. И тук долу е написано, защо търсите живия между мъртвите? На църква, на такава църква трудно се проповядва. За спал църква! Ние говорим за възкресение. Какво е възкресение, тавете, брати и сестри? Исус е възкръснал. Дали знаеш или не знаеш? Но посланието за тебе, ти да възкръснеш от мъртвите. Живот ми вечер! Без разрешението на Вили съм взел малко плодове от нашата семейна градина. Тогава не знам дали можете да видите. Нося круши. Сладки круши. Портокали. Круши и банани. Това имаме банано дръвче. Можете да се опакате, да пробвате дали да видите, дали можете да хапнете от него. И съм сигурен, че може някой дете да мине с това, примерно.
И даже едва ли си мисля, че има дете, което да не може да разпознае това, което готва. Вижте, това хубаво ябълки има тук. Даже имаме и лук. Кесан. Имаме и шишак, и панселе. Всъщност, моята идея в това, ако си обява банана и си го хапна, може и да бъде истински вътре, това, което държа е изкуствено. Всичко е изкуствено. Artificial. И портокала е изкуствен, и крушата е изкуствена. Всичко е изкуствено. И картофа е изкуствен, и мандаринката е изкуствена, и лука е изкуствен. Всички религии са изкуствени. Само една вяра има, която е истинска. Брати и сестри, вие може да си внушавате много неща. Вие може да вярвате каквото си искате, обаче знаете ли, че домашните сметки на пазар не върват? Когато се изправим пред Създателя и Творец и той зададе въпроса: какво ми носиш, сине, от земния живот? Какво ще отнесеш на Господа, когато се срещаш с Него? И сега е добър ден да се замислиме и да свериме нашата вяра. Аз и Възкресението. Аз и Възкресението. Какво представлява празника Възкресение? Ето, виждате ли, в ума на всеки един от нас има битка. Както попитали един индианец, който се покаял и станал християнин, и попитали индианеца: как е сега? Той: живота ми е като две кучета. Едно бело и едно цръно. Кое надделява? Ами това, което рана, то надделява. Какво искам да кажа? Че когато храниш вярата си, тя надделява. Когато виждаме един път в годината само на празник, нека да ви кажа, това не е вяра, брат и сестри. Това е ритуал, това е традиция, това е религия. Вярата трябва да има храна. Храната на вярата е Божието Слово. Общение с вярващите. Пеенето на хвала на Бога. Общение с християни, хора, които обичат Господа. Четенето на Писанието, молитвите и общението с Бога. Вие сте така, надявам се, че виждате и отзад дори. Винаги има битка между доброто и злото и живота. Когато ние заставаме на страната на злото, на страната на мрака, тогава показва каква е вярата ни, защото всъщност вярата показва как ние се държиме в кризисните моменти, в критиката, когато попадаме в кризис, в конфликти, тогава вярата сработва. Каква битка само на живот и смърт? Кой ще победи? Кому даваш подкрепата си? Всъщност, ние сме също като тълпата, която викаше в началото: Осанна, Осанна, и после една година по-късно. Аз съм него. Осанна, когато сме в нужда. Осанна, когато: Боже, помогни ми, Господи. Боже, направи това. Боже, баща ми, майка ми или аз самия. Боже, когато проблемите минат, тогава търсиме Бога, а когато сме добре и широко по врата, по разложки, тогава забравяме за Бог и всъщност Пилат задава и днешния въпрос: кой искате да ви пусна? Исус или Бараб? За познавачите на гръцкия текст, знаете, че става въпрос за Бар, Аба, сина на отца или Барабас, сина на обещание. Кой искате? Он е на обещание, макар че и той е добър, всъщност в този случай не говорим за разбойника. Кой да пусне? Разбойника или сина на отца? Ето сега. Това умря за теб и за мен беше убит. За странен венец на главата му беше видян. Пострада за теб и за мен. Той всичкото го стори. За твоите и за моите поколения. Представлява празника Възкресение. Надявам се, ще си донеси яйцата тази вечер. След 12 се чукаме. Надявам се да имате и малко козунак и чисто млеко от мач. Шегувам се. Братя, сестри, празника Възкресение е празник на един празен гроб. Един гроб, който няма никой. Алелуя! Няма го, казва, няма го. Защо търсите живия между мъртвите? И днес хората правят това религия. Те смятат, че зайците, яйцата и други, ние казваме: ядеме го. Ям го, макам го. Отдолу, драги ще ли. Ям го, макам го. Казвам, че олицетворението и израза на вярата не може да бъде заключено нито в яйца, нито в козинаци, но в Господа жива го. Бога на силите! Ако днес не знаеш и до този момент не си знаел, днес е време да промениш живота си. Нашето преживяване, нашето общение, нашия размисъл с Господа, моето и твоето преживяване след срещата, след това, което се случи. Какво избра сега? Армия
създанието на живота ли? Агнеца, алфата и омегата, началото и края. Агнеца, смирение Божия агнец или онова агне, което ще е за джечете. Обикновено хората приемат да се хапнат, да се пинат и вместо да променят живота си. Аз не казвам, че тия, които са променили живота, не трябва да ядат. Братя, сестри, ние живеем с един грях, който ни е вменен по рождение. И това е така наречения първороден грях. Всеки се радва с този грях. Не дайте да казвате, че няма, нали, че има хора праведни, че има хора невинни. Напротив, със самото раждане ние сме наследили нашия грях. Не знаете ли, че лоша смисъл на думата, ако майката е болна от спин, не знаете ли, че и детето е болно от спин? Ако майката е болна от жълтеница, знаете ли, че и детето има голям риск да получи жълтеницата? Ако нашия прародител Адама и Ева бяха болни от непокорство и неподчинение и извършиха грях да непокорство и бунт и бяха изгонени от Едемската градина, така е, Едемската градина, от райската градина, това означава, че днес и ние сме следили същия грях. Че не носим този грях по рождение. Бог им заповяда да не правят това, което не трябваше, те го направиха. Вината е в нашия живот. А всъщност ние се опитваме да уневиниме себе си, това е нормално. Обаче истината е, че всъщност ние ще отидем с тази вина и с това проклятие пред Бога. Нека да кажа. Без кръвта Исус Христова, без кръвта на агнеца няма превиняване, няма прощение, няма избавление, няма прошка. Без кръвта на Господа, без агнеца да го познаваш, няма как. Че е трудно да обясните на Бога, че познавате майка му, че познавате брат му, сестра му, свети Илия, наши Илия, поради който намразиха и свети Илия, свети Георги, Гошо, Иван, Асен, Драган, така, но също истината е тази. Да познаваш шефа Господ! Това е добрия начин. Вие може да познавате Вили, вие може да познавате Ести, но истината е тая, че ако познавате мен, ще ви е по-лично да говорите с мен. Ако знаеш мен и не знаеш номер, може да говориш с мен. Не е нужно да искаш от някой други да търсиш връзка с мен. Аз съм нищо, но Господ е нещо. Ако знаеш Господа, тогава призови ме ден на напад и аз ще те избавя и ти ще ме прославиш. Днес имаш право на избор, уважаеми брат, уважаема сестро. И правото на избора е това. Той е агнеца. Той е агнеца. Той умря за тебе и за мен. Той беше корбан. Защото по закон без проливане на кръв няма прощение на грехове. Обаче не забравяйте, че той е лъва от Юда. Той е лъва от юдовото време. И той ще дойде отново да съди и живите и мъртвите. Разпътия и умъртвени. Празнуваме, но спомняте. Така наречената страстна седмица на български. Тази думичка е малко тежка, понеже носи в себе си друга конотация, но вие разбирате, че не става въпрос за плътски страсти, а става въпрос за страданието на Господа. Това беше последната седмица и ние бихме се изплачили, бихме избягали от Иерусалим, бихме се взели багажа и бихме отишли в Италия, в Сицилия, в Америка. Но всъщност Господ не се отказа и изпи чашата на скръб до края. За теб и за мен. Той е вечно възкръсналия. Той е вечно живия. Той възкръсне, както бе тази песен. Жив е! Жив е! Смъртта той победи! Жив е! Жив е! Господ пак се яви! Жив е! Жив е! Със слава окръжен! Ще води нас живот блажен. Него ръце злодейски повиснаха на кръст, страдания и мъки там претърпя за нас, борбата с врага му, оттам кръв стана, но победи! Халелуя! Слава! Небо хвала! Амин! Историята продължава. И там е написано и Йосиф. Там е историята и за Петър, и за Мария, и за Магдалина, и за останалите. На гроба подранила Мария с жени. Янно там видяла. Казал, идете ви, на всички разкажете най-радостната вест. От гроба той възкръсна днес. Днес! Мария изумена, пред празни гроб стои, но Елия пак блажена, Господ ти се яви. С блаженство в душата, Равуни му каза и тази вест радостно разнесе тя. Когато отидете на тъжете, разкажете на всички за възкръсналия Господ. Жив е, жив е, смъртта той победи, жив е, Господ пак се яви, жив е, със слава окръжен, ще води нас в
живот блажен. Скъпи приятели, бъди благословен с най-доброто, нека Господа надмине мечтите и плановете ти. Нека работите да са ти толкова много, колкото звездите на небето. Нека победите да са ти повече от песачинките по бреговете на всички морета и океани. Нека всеки път, когато избираш който и да е път, да е правилен и истински, да бъде отклонен към него, бъден с сила, любов и вяра. И когато дойде тъмнина или буря, спомни си, че Исус е светлината на света и Той усмирява бурята. Всичко имам сила чрез онзи, който ме подкрепява. Тъжна картина е. Някой от вас може да не я разбере, дори ми позволите сестрицата да ме правилно разбрана, да ви кажа, че това дете няма кръчета. И това са кръчетата, както е малко и с протези. И виждате ли какво щастие има, какво грено лице, както е било бебе, по-голямо и той не престава да се радва на това, на което е. Аз за тай казвам, радвай се, пей на Бога, нека животът ти бъде винаги изпълнен със смях, песни, мир, далека и верни приятели. Бъди благословен в името на възкръсналия цар и Син. Знам, че сте много вярващи и даже не искате да се мръднете. Не знам дали дишате още само за понеже в уси така и трепетно благоволение сте спряли да дишате пред Бога. Аз казвам, радвай се! Радвай се! Ей на Бога! Алелуя! Възкръсналия! Живия! Скъпи приятелю, поради възкресението аз избирам любовта. Не повод да оправдая омраза, не несправедливост, нито горчивина. Днес ще обичаме Бога и това, което Бог обича. Избирам радостта. Каня моя Бог да бъде над обстоятелствата. Противопоставям се на изкушението да бъда циничен и мързелив. Искам във всичко да видя възможност, да видя и да позная Бога повече и повече. Покланям мен ти се, Господи Исусе, и ти благодарим и те благославям, защото чрез светия си кръст си изкупил света. Избирам мира да живея простено, прощавам, за да мога да живея, избирам търпението, аз ще пренебрегна неудобствата на света, вместо да проклинам и кълна, аз ще благославям и се моля за тези, които ме поставят в ситуация на неизбежност. Няма по-силен човек от този, който е на колене пред Бога. Избирам добротата, за да бъда добър към себе си, към семейството и към братите и сестрите. Ще бъда добър и към бедните, защото те са сами. Ще бъда добър и към богатите, защото и те са хора и имат нужда от Исус. Всъщност, аз се говоря за себе си. Това е твоята изповед, тази вечер. Какво е възкресението за теб? Поредният повод да запалим свещичка или само аз предлагам не свещичка да запалим, я да запалим живота си да бъде светлина за останалите. Ако казвам, че трябва да бъдем в принос, защо не направим нещо друго, което да е? Ние сме в нужда тази вечер и няма по-добра нужда от тази да се върнеш към Бога и да потърсиш лицето му в края време. Избирам честността и коректността. Нито ще крадна, нито ще вземам нещо, което не е мое и не съм го заслужил. Избирам вярност, да бъда верен. Ще спазвам думите и обещанията си на тези, на които съм длъжен в нещо, няма да съжаляват за тяхното доверие, ще възстановя всичко до последната стотинка, но ще бъда отговорен и честен. Избирам нежността, нищо не се печели с сила. Избирам да бъда внимателен. Той плати цена за моите грехове. Моите колеги и сътрудници няма да поставят под въпрос моята дума. Жена ми няма да поставя под въпрос моята любов. И децата ми няма да се страхуват да се върнат дома, защото баща ми е пиян, баща ми е обоздан, или баща ми се е натъркал до козирката, или се е натургирал, или някъде е бил на друго място. Избирам нежността. Нищо не се печели с сила, аз избирам да бъда внимателен. Запомнете, за всяко добро дело или лошо дело, Бог ще те постави наистина и не ще застанеш пред Него. Избирам да имам самоконтрол. Аз съм доволно същество. След като това тяло остане или стане мъртво, един ден, къде ще отиде душата и духът? За всяка празна дума ще носим отговорност пред Бог. И така и започнах с тия 9 качества, които някои от вас се разбраха, че това е Галатяни 2.22. Възкресение има ли връзка с Галатяни 2.22? Абсолютно! Любов, радост, мир, дълго търпение, благост, милост, милосърдие, вярност, кротост
себеобуздание. Против такива неща няма закон. Няма закон. Към тях предавам моя ден, ако успееш, ще благодаря, ако не успееш, ще търся неговата благодат. Тогава, когато започва това да се случва, ще прославя Бога за милостта, но както и казвам, амин! Но още повече от това. Поради Възкресението аз избрах. Поради Възкресението аз избрах. А ти имаш ли решение тая вече? Или това е поредното шоу, на което присъстваш за тебе? Влизаш си такъв, какъвто си и си излизаш такъв, какъвто си. Аз не моля, брат и сестра, заради името на Господа. Нека да променим живота си. Нека да променим живота си. Нека да потърсим лицето на Господа. Нека това възкресение да бъде специално в моя живот. Ако не си приел Исус за личен Спасител и Господ, много е лесно. Обичаш ли Исус? После ще да сведеш глава и да се поговориш с тази молитва. Позволете ми да ви вода в молитва. А вие, които познавате Исуса, помогнете ми, нека тая молитва да бъде за уния, които не познават Господа Исуса Христа и да знаят, че Той Афанам не е истински, но Господ е истински и аз предлагам на всеки един от вас Словото Божие. Това е цялото писание, което заслужава пълно приемане. След Господи, аз чух тази вечер, Господи, за Тебе, за това, че пострада на кръста ти, Господи, за мен и за моите векове, и какви цена за моите грешения. И аз признавам Твоята пълна божествена святост. Моля Те, Господи, ела в сърцето на Господи. Приемам Те като личен Спасител и Господ. И така не да бъдеш Господар и Цар в живота ми. Господи, признавам, че е много трудно да съм объркан. Ми е много мъчно да съм объркан. Ела, Господи, разчисти сърцето ми и подреди живота ми. Направи ме добър провод на Твоята любов. Господи, и не само за мен, но потомството и поколението след мен, синовете и дъщерите и чедата след нас. Благослови, Господи, защото Бог, милости и добро. От сега нататък, Господи, нека моя живот да бъде Твоята закрила. Искам да Ти служа, Боже, и да бъдеш мой Господ и Бог, а аз Твой син и Господи. Името на Исус, благодаря за това. Нека заедно да кажем Амин. Амин. Кой да бъде около Тебе? Кажи на някой до Тебе. Добра изповед! Добра изповед! Сега започват най-емоционалните моменти. Започват едно по едно да върват рециталите, започват едно по едно да върват драмите на децата. Моля ви, само за едно нещо да ми обещаете. Братя, сестри, запомнете, малката зала чувате ми всички. Най-крайният десен ъгъл, които сте в ъгъла и вие, които сте най-напред. Благодаря на Бога и за гостите от Благоевград, от Сандански, от Италия, от всички от Италия. Браво съм без. Добре сте дошли помежду ни, но нека да кажа нещо важно. Децата не са нашето бъдеще само, те са нашето настояще сега. И когато някой дете забрави и се спъне в нещо и да вас ви интереси и просто да се смеете. Моля ви, не се смейте на децата. Нормално е да забрави. Нормално е като види толкова чифта невярващи очи да го гледат. Окоръжавайте ги напротив. Утрешния ден те може да бъдат по-добри от нас. Това за което. Аз знам, че ти се радваш на твоето дете, но нека да се радваме всички заедно на всичките деца. Амин. Хайде, ръкопляскаме всичките деца. Искам да използвам случая да благодаря на сестрата ми Мушка Цанкова. Как беше, имаш своето време да кажеш колко деца завършиха училище? Нека и той да ви помогне. Благодаря на Бога, че ми е дал привилегията да работя с децата в курса най-великото пътуване. Изброих 7 курса до сега сме завършили заедно с тези дечица. 110 деца са минали курса. Нашето настояще и нашето бъдеще. Ние трябва да инвестираме в тях, всички родители и
малките ги включваме към Бога, защото с Бога живота е по-лек. И нас, когато ни няма, те ще заемат нашите места. Нека Бог ще ги той да ни. Айде, готови ли сте, деца, всичките? Готови ли сте, деца? Първе за сега всички. Да, ще ми тук, дай ги на мен. Веселина Николова! Хайде, Веси! Тая ръка и го влезеш на там. Гледай сега там. Така, хайде сега. Така, браво! Надежда Петрова Гачева. Надежда Петрова Гачева! Хайде, Наде, браво! Хайде, Наде, ще една за ръка, връща се да там. Добре. Румяна Мирянова Павчева. Браво, Руми! Хайде, Руми! Заповядай, Руми! Е така, погледни на там сега е, тук. Свирка, хубаво свирка. Така! Хайде, брати, вие сте в кадър. Ама изглежда ми да малката зала са много анемични. Само гледат. Ръкопляскайте, бе, брати, и сестри. Хайде, брати, супер! Браво! Чакай сега тук да гледай там. Добре! Супер! Георги Илиев Георгиев. Хайде, Георгиев! Сега, да се поздравяваме. Да ви на мен е 10 ръка. Добре, и гледаме и там. Браво! Супер, Гошка! Оп! Ради Красимирова, браво! Ей, там гледай! Браво! Любен Витаров Методиев. Браво! Браво, Любо! Супер! Заповядай! Другата ръка изведи. Сега, спокойно, не се смейте. Тук сега, виж, ей тук. Добре, гледай сега там. Давид Писаров Методиев. Давид Писаров Методиев. Айде! Добре, десната. Супер, гледаме там. Браво! Иван Емилов Гачев. Може би тук да се стане от тази страна, така ще се измествам. Айде, Иване! Браво, Иване! Заповядай! Е там от другата страна. Супер! Ето ги, Иване. Найден Чавдаров Методиев. Майка му взяв, че е тук. Ами, хайде да аплодираме майка му, че не вземе. Браво! Съжалявам, че го няма. Найден. Разбираме. Молиме се Господ да му помогне бързо да се възстанови. Ирина Сергеева Малинова. Ирина! Браво, Ирина! Заповядай! Браво! Заповядай и там на другата страна. Там трябва да застанеш. И там в ъгъл. Петър Георгиев Зангов. Айде, Пепи Зангов! Браво! Е там гледаш. Супер! На другата страна. Кирчо Любомиров Методиев. Айде, Кити! Заповядай. Ръката. Гледаме там. Браво! Там застани на другата место. Марина Ботова. И специални аплодисменти за Марина. Браво, Марина! Моля сега да направим така малко по-дълъжничко, да се събереме. Хайде да направим така. Руби напред, тука. Хайде, Руби напред, тука. Хайде, тука. Хайде всички по-лоши, които са помагали. Любо, пред, ела напред, Кити напред. Хайде. Така, съберете сега вие на тука. Надежда. Браво! Хайде сега ръкопляскайте всички.
процедури по времето на признаването на положените усилия, труд и показани способности по време на преминаване на курса. Курсанти, айде сега, какво правиш? 10 ръка рука, 10 ръка на левото пуше. Ето го. 10 ръка на левото пуше. Айде бе! Или, айде Кики! 10 ръка! 10 ръка! Чакай, Марина! Замести ме горе много. Пуше така. Дай ръка държиш. Точно така. Готови ли сте? Точно така. Хайде, сега всички търкопляскате. Ръката го! Хайде сега на всичките. Браво! Хайде, покажете! Който няма, само на него. Който няма, но ти, които сте си взели вчера, не е нужно да имаш и това, пък някой да няма нито един. Добре? Добре, браво. Браво. Който има, може да го върне на себе. Така, готови ли сте сега всички заедно? Внимавайте сега. В поради варниме. Вземете шапките сега и броиме. Вземете шапките в ръката. Готови ли сте сега? Свалете леко внимателно, да не ги смачкате. Вземете шапките леко и като кажа на 3 и скачаме високо и хвърляме шапките. Готови ли сте? От свалиме, Румен. И сваля, от не зная. Готови ли сте? 3, 4! Айде, ако ще обратно шапките при прибат корат. Всички шапки прибат корат. Внимателно, внимателно. Ако ще те да започнем. Хайде сега децата. Хайде сега, които сте в рецитала, отидете да се приготвите в малката зала. Трябва ли сега да свалите униформите? Хайде, отивайте сега всички от тази страна да свалите униформите. Браво, са много сте послушани.